В последния малко повече от час по инициатива на министър-председателя проведохме среща оперативна с представители на социалните ни партньори, национално представените организации на работодателите и на работниците и служителите, на която искахме да представим конкретизация по отношение на мерките, които взимаме и естествено да получим обратна връзка, доколко тези мерки се възприемат като удачни за контекста на ограниченията, свързани с епидемиологичната обстановка. Получихме реакция от тях, но те ще я коментират. Ще дадем възможност на представителите на работодателите и на работниците и служителите да изразят своята позиция. Удовлетворен съм от трезвото разбиране, че държавата през фиска не може да замени реалната икономика и че мерките, които трябва да предлагаме и да прилагаме, трябва да търсят баланс между това стопанският живот да продължи и същевременно тези, които са най-засегнати от първите удари на ограниченията, които налага епидемиологичната обстановка, да могат да получат достатъчно подкрепа, така че да продължат да функционират. Разбира се, всички тези мерки са с хоризонт следващите няколко месеца и ако трябва ще се вземат допълнителни такива, но пак казвам, тънкият баланс между това да използваме резервите, които държавата в момента притежава, за да дадем възможност максимално плавно да минем през първо епидемиологичната криза, в последствие стопанска такава, която се налага заради ограниченията и нарушенията в веригите на доставки, в потреблението, изисква много добър постоянен диалог и здрав и хладен разум в представителите на отделните засегнати страни. Удовлетворен съм да ви информирам, че получихме много добри предложения и много смислени оценки и трезви, както от страна на работодателите, така и от страна на национално представителните организации на работниците и служителите. Разясних и си позволих пред вас да разясна малко повече детайли. Двата механизма, свързани от една страна с заетостта, от друга страна с осигуряването на буфери по отношение на търговските фирми, които са с кредити и които имат притеснения относно възможността за тяхното обслужване и осигуряване на ликвидна подкрепа в следващите няколко месеца. В интерес на истината, ако някой може да даде точна диагноза колко дълго време ще трае подобна криза, това първо вероятно ще е усилие, което заслужава награда от Нобеловия комитет, второ ще улесни изключително много задачата на бизнеса и правителството, за да знае за колко време да се готви с подобни мерки. И тук е тънкият баланс да съхраним ресурсите си, за да можем достатъчно дълго време да управляваме процеса кризисния, в който в момента се намираме. Вчера вечерта анонсирах пред вас мярката, свързана с подкрепа за запазване на заетост в фирмите, които изпитват директно и веднага ограниченията на своята дейност заради мерките, които се взеха от страна на правителството по закона за здравето за ограничаване на стопанската дейност в определени стопански субекти. Преди да доразкажа мярката, искам още веднъж да обърна внимание, че на този етап и дано да не се наложат по-големи рестрикции, ограниченията са ясно разписани в заповедта на здравния министър, но цялата стопанска дейност е разрешена и може да се провежда. В това число строителство, в това число услуги, в това число банкова дейност. Основната цел на заповедта е социалното ограничаване или по-просто казано струпването на много хора на едно място. Ако на места някои държавни органи са проявили
твърде голяма строгост или неразбиране, тъй като заповедта беше актуализирана в петъчния ден. Моля за извинение, не бързам да повторя, че това, което е забранено, на по-достъпен език казано, е ресторанти, увеселителни заведения, места, в които се струпват много хора. Моловете, с изключение на търговските обекти вътре в тях, за които забраната не важи. Това са застрахователните услуги, банковите услуги, хранителните магазини и аптеките. Не бива да се интерпретира погрешно заповедта и да се прилага свръхограничително. Ако не дай си Боже, щабът от медицински специалисти предложи допълнителни ограничения, те ще възприемат своята нормативна форма допълнително. Стопанският живот е ограничен до толкова, доколкото се препоръчва социалното дистанциране, не струпването в търговските обекти, които продължават да работят, и наистина засегнати на първа линия са заведенията за обществено хранене и увеселителните клубове, тъй като там струпването на много хора е характерно за този вид бизнес. Та за подкрепата за съхраняване на заетост. Ще предложим изменения в Кодекса за социално осигуряване и ще изградим механизъм, по който юридически лица, които са изправени пред избора дали да освободят определени свои служители или да си дадат шанс още 3 месеца да ги задържат при себе си, анонсирам първоначално за 3 месеца мярката, да ги задържат при себе си, да могат да се възползват от подкрепа от страна на държавата в размер на 60% от възнагражденията, които са плащали до сега. Това ще става чрез кандидатстване пред службите по заетостта с подаване на информация за броя и конкретни данни за лицата, за които искат подобна подкрепа. След което тази подкрепа ще бъде трансферирана към юридическите лица, които ще я получават. Те, спазвайки основен принцип солидарността, ще трябва да я допълнят до 100% и да запазят ангажиментите си, без да прекратяват трудовите правоотношения с тези лица. Надявам се тази мерка да може да помогне в следващите 3 месеца тези бизнеси, които имат временни затруднения и реална перспектива да могат да продължат да съхранят тази заетост, да се възползват и да минем по-плавно, гарантирайки на най-уязвимата част от бизнес процеса, работниците и служителите, устойчиви доходи. По отношение на анонсираната от мен вчера тема, свързана с инструменти, които да подпомогнат финансово-кредитната система, така че тя да е партньор на бизнеса в кризисния етап, предлагам да и ще предложа на правителството увеличение с един пакет от 500 милиона на капитала на Българската банка за развитие, който ще служи в две направления. Те са малко по-специфични като технология. Едното е издаване на портфейлни гаранции към търговските банки, което ще намали капиталовата тежест към търговските банки и ще им позволи да проявяват гъвкавост по отношение на своите клиенти, които изпитват затруднения. Разбира се, преценката ще бъде индивидуална за всеки конкретен казус. И втори инструмент в същия пакет, който ще даде възможност отново с посредничеството на търговските банки, Българската банка за развитие, не сме решили още дали през самата банка или през нейното дъщерно дружество за рисков капитал, да участва временно с опция за обратно изкупуване в капитала на дружества, които изпитват необходимост от подобно участие. Разбира се,
Това пак, повтарям, ще става с посредничеството на търговските банки, на които тези дружества са клиенти. Като по този начин на практика временно се осигурява безплатно финансиране, защото лихвата върху капитала е нула, на тези компании, които прибегнат до подобно решение. Разбира се, тепърва изникват и ще изникват много краткосрочни и дългосрочни мерки, които можем да вземем за подкрепа на реалния сектор в кризата, през която минаваме и за която, за съжаление, все още не може да очертаем мащабите до толкова, доколкото стопанските последствия зависят от времето, през което ще действат определени ограничения и разстройството на веригите за доставки в рамките на глобалния свят. Това не означава, че стопанският живот трябва да замре. Напротив, отново се връщам към заповедта на министър Ананиев. Тя има една единствена цел. Доколкото е възможно в следващите няколко седмици да ограничим максимално струпването на хора на едно място и повечето мерки, които ще предложим, са в това отношение, за да не допускаме възможността в следващите няколко седмици експоненциално да се увеличи броят на диагностицираните с COVID-19. Твърдят медицинските специалисти, че ако успеем да избегнем този пик, много е вероятно, по аналог на това, което наблюдаваме в други държави, които преминаха пика, нашите граждани ще бъдат по-малко засегнати. Възможен е и сценарий, при който ще се налага в следващите много месеци да живеем с този вирус и да настройваме нашето поведение и социално, и икономическо към присъствието на този вирус в нашето общество и в света. Надявам се до тогава и технологията на медицината да ни помогне, но това е краткият и бърз отговор на предизвикателствата от последните седмици. Естествено, при една подобна криза няма как всички да излезем сухи от водата. Ще има и бизнеси, които ще престанат да съществуват. Вероятно ще има и заетост, която ще изчезне и ще се мине към системи за социално осигуряване и социално подпомагане. Но тази 3-месечна мярка, която предлагаме за подкрепа на заетостта, дава шанс на добросъвестните работодатели, които изпитват временни затруднения покрай ограниченията, които са наложени, да минат през кризата без да прекратяват заетостта на персонала си, да запазят както доходите на заетите, така и капацитета да възстановят обема на бизнес, който правят при една нормална среда без ограничения, наложени от подобни епидемии. Има и много технически детайли, които обсъдихме с представителите на бизнеса. Те ни представиха систематизирани проблеми, които са свързани основно не толкова с пари и ресурси, колкото с отлагането на някои срокове в законодателството, които ще дадат възможност от една страна частично за ликвидна подкрепа на бизнеса, от друга страна организационни мерки, така че да не е в нарушение съответния стопански субект при взаимодействието си с държавата. Тук говорим за декларации пред статистиката, говорим за отлагането на сроковете за годишното счетоводно приключване, графика на авансовите вноски по закона за корпоративно подоходно облагане, декларациите по закона за корпоративното подоходно облагане, все неща, които вчера пред вас отново представих. Има много мерки, свързани с срокове, налагани от законодателството, които в общ пакет ще бъдат предложени да бъдат пререшени за периода на кризата. Направихме оговорката с партньорите, че е възможно нещо да бъде пропуснато и че оперативно ще поддържаме на ежедневна база отворен канал с тях, за да чистим казуси, които са излезли в дебата помежду ни. Поемам ангажимент в Министерство на финансите да бъде открита
телефонна линия, на която да се поставят въпроси от страна на бизнеса за неразплатени разходи от страна на държавата като платец или възложител. Разбира се, вероятно някои от тези казуси са обективни, други се дължат на конкретни поводи и казуси. Искам да ви уверя, че на този етап не можем да приемем упрек към нас, че има неразплатени задължения, както по отношение на възстановяването на данък добавена стойност, така и по отношение на разплащането на разходи от страна на държавата във връзка с нейната роля като възложител на определени стоки или услуги. Но понеже чух анонс от страна на работодателите, че това е една тема, която стои при тях на дневен ред, ще оповестим подобна телефонна линия, в която всеки бизнесмен, който има да си получава нещо от държавата или общините и което е излезло извън нормалната комуникация, да може да го заяви, за да се изследва дали е недоразумение или наистина има някакъв проблем, който с усилията на министъра на финансите може да бъде разрешен. Това, което искам да апелирам, е да запазим здравия разум, да не смятаме, че държавата може да не замени реалната икономика. Получавам подкрепа в тази си теза от страна на и на синдикатите, и на работодателите, и ще продължим много внимателно заедно да мислим тези мерки и фини настройки, които да ни помогнат достатъчно дълго да издържим на предизвикателствата на ситуацията, в която се намираме в момента. Предлагам, след като и колегите министри споделят някои коментари от срещата, да дадем думата на представители по един на синдикатите и работодателите, за да чуем и тяхната оценка за комуникацията с правителството и идеите, които нахвърляхме. Разбира се, ако имаме време, можем и на някои въпроси да отговорим. Господин Караниколов. Министър Горанов, благодаря ви. Позволете да благодаря на партньорите. Извинявам се. Наистина, знаете, правителството подготвя едни мерки, които съвсем скоро ще станат ясни, утре ще бъдат представени. Министър Горанов подробно ги описал в техническите кои закони, къде се намалят административни срокове. Това ще помоля за малко разбиране, утре ще ги докладвам в комисиите в парламента. Най-важното, което искам да кажа, че към момента мерките, които представяме краткосрочни, лично наше мнение, надявам се да бъде подкрепено и от нашите партньори, че са адекватни. Разбира се и с техните предложения. Много лесно в момента в публичното пространство се хвърлят едни мерки, които, да, като популизъм, като звучене, звучат изключително добре. За всеки един гражданин. Да не си плаща сметките, вероятно е много хубаво, но искам да ви помоля за следното разбиране. Ако вие една година не си плащате сметките, това след това ще ви излезе двойно по-скъпо. Повярвайте ми, няма как да издържат и бюджета. Основният ни приоритет е здравето. Вероятно, вследствие на тези дейности, основен приоритет ще ни бъде и социално да запазим социалната сигурност на населението. Затова тези краткосрочни мерки, с които от една страна ще подпомогнем работодателя да запази работниците си в предприятията, е изключително важна. С това, че ще дадем механизъм за малките и средните да могат да си уредят търговските им взаимоотношения с дадена търговска банка, а не да бъдат фалирали, да бъдат в пъти затруднени, е много по-ефективно, отколкото да кажем, хора, не си плащайте водата и тока една година. Това ще доведе до фалит на тези комунални дружества или по-лошото. Това ще доведе от следващата година до двойно по-високи или в пъти по-високи сметки. Затова наистина ви моля да няма популизъм. Не сме в ситуация, и се надявам нашите партньори да го разбират, не сме в ситуация, която може да обещаваме щяло и не щяло. Има бюджет, има държава. Съответно, ние трябва да се съобразиме, че ако взимаш от бюджета за едни, то ще е за сметка на други. В момента най-важно ни е здравето на хората
и след това да има социални осигуровки, така че ако започнат освобождавания на хора, държавата да може да покрие през бюджета това. Хората да имат средства за определен период. И наистина ви моля, не дейте с популизъм, не е момента. Имаше възможност всички политически сили да се срещнеме, някои от тях не дойдоха на срещата и нямаше политическо решение. Обръщам внимание на това, да му обърнете внимание. Иначе нямаше да има това, този разнобой. Всички много точно разбираме, че в момента има една тънка линия, която трябва да спазваме. Обръщам се и към вас, медиите. Много е хубаво в момента да обещаваш всичко. Но утре от този популизъм няма да има държава, няма да има бюджет, няма да има икономика, няма да има бизнес. Просто е много, много е тънко. Изключително тънко. Икономиката в момента, за тези няколко дена, ние от три дена сме в това, показва, разбира се, имаше такива феномени, тези процеси на забавяне на рецесия се виждаха в европейската. Но този вирус дойде изключително бързо. Към момента българската икономика, ако утре, след 10 дена изчезне, аз мисля, че бързо може да се възстановим. Но ако това продължи повече от 3-4 месеца и нагоре, ние трябва да имаме буфери да защитиме здравната и осигурителната система. Иначе и на мен ми се иска да излезе и да обещава всичко това, което колеги обещават. Но това не е реално. Благодаря ви. Благодаря. Министър Горанов, министър Караниколов, уважаеми представители на работодателите и синдикатите, аз също искам да благодаря на всички, най-вече на колегите, защото знаете, че сектор туризъм е един от най-засегнатите от тази криза и със сигурност краткосрочните мерки, които се обсъдиха, ще подпомогнат в тази изключително тежка ситуация. Искам да помоля всички колеги от сектора да бъдем отговорни, защото нашия сектор е свързан с хора и услугите, които предлагаме, са насочени към тях, но здравето е на първо място и вярвам, че с обединени усилия в тази изключително тежка ситуация ще успеем да намерим сили да продължим напред, колкото и да е трудно. Повярвайте ми, баланса, който се опитваме да правим с колегите, е изключително труден, за да може да се съхрани и стопанския живот в страната, така че разчитам наистина на отговорно поведение. Благодаря. Господин Димитров, може би. Благодаря, господин Горанов. Първо искам да кажа, че ние оценяваме положително въведените към настоящия момент мерки от правителството. В това число и в съгласие с основните парламентарни сили и президента на републиката, поне като обща посока, и настояваме това единство в максимална степен да бъде запазено. Ние се опитаме да пренесем и ние в тази посока. Изпитанията пред нацията те първо предстоят. Всички си даваме сметка, сигурен съм, за това какво ни е известно и огромно чудовище идва срещу нас. Сигурно не трябва да се плашим, но в крайна сметка може би трябва да говорим малко по-реалистично вече, според мен поне. От тази гледна точка, първо, ние смятаме, че трябва да бъдат направени още допълнителни някои мерки. На първо място да бъдат защитени в по-голяма степен медицинските специалисти, които са на първа линия. Всички медицински специалисти, тези, които боравят с болни с коронавирус и тези, които не е сигурно дали боравят с подобно. Мисля, че разбирате какво казвам последния случай от днес. Тоест, там трябва да бъдат положени максимално усилия, всички да бъдат защитени на 100%, имайки предвид, за съжаление, печалната статистика на загиналите до момента в света. Голяма част от тях са медицински, бивши медицински работници. Застраховка живот за всички медицински работници. В колективния договор тя е налична, но не сме сигурни, че във всички болници и към настоящия момент тя е изключена. На следващото място всички работещи на терен, транспортните работници, в обществения, градски транспорт, публичния транспорт, БДЖ, всички работещи на летища, автогари, трябва част по-скоро да получат защитни и предпазни средства, както и дезинфектанти. За това съм мъничко. Администрацията на терен,
социалните работници, социалните служби, всички, които работят и продължават да работят с граждани, според нас трябва допълнително да им бъде обърнато внимание, освен това, което вече е направено. Не казвам, че не е направено много, много, но трябва непременно да сме сигурни, че всички са защитени. На следващото място, ние държим да бъдат гарантирани и най-накрая да ги видим в оборота, в мрежата, основните защитни предпазни средства за гражданите. Маски и дезинфектанти. Показах го днеска, ще го кажа още еднъж. Няма как 50 грама гел да струва 13 лева. Нещо не е вред. Очевидно говорим за дефицити, очевидно говорим за спешни мерки. И тук говорихме и с мистър Горанов, че могат да бъдат намерени такива. Надяваме се държавата да реагира максимално бързо в тази посока. Оказва, че има такива механизми и ние решитаме това да стане наистина в рамките на няколко дни. Така, щото цените и наличността на маските и на дезинфектантите в аптечната мрежа да е поносима за хората и налична. На следващото място, ако се наложи, две държави знам, въведоха пределни цени. Или поне пределна формула върху тях. Франция и Кипър. Президентът Макрон вчера въведе декрет за пределната цена на геловете. Дали това се налага в България, може би ще преценят още малко експертите, но тази ценова ваханалия трябва да бъде овладена част по-скоро и аз сметам, че има инструменти за това. Що касае мерките, които бяха анонсирани, конкретните, ние естествено подкрепяме механизма, който тук беше обяснен подробно от министър Горанов, за 60% подкрепа на дохода, т.е. на брутно трудово възнаграждение на работници и служители в фирми, които по една или друга причина след въвеждането на извънредното положение са пострадали и всъщност са загубили или бизнес изцяло или частично са загубили обороти. Това според нас би трябвало да бъде обаче наистина допълнително финансирано, тъй като фонд безработица очевидно няма такива средства, които да поеме такива целеви плащания, нито пък очевидно вноските трябва да бъдат на този етап допълнително утежняване. Тоест това трябва да бъде с целеви трансфер, очевидно през изменението на бюджета сигурно това ще има предвид, но държим да е ясен механизма и изцяло подкрепяме тази мярка, надяваме се да няма спекулации с нея и ще опитаме да дадем и своя принос, така, защото само най-нуждаещите се, тези, които наистина имат реални нужди и реална причина да се намират в подобно състояние, а именно загуба на доход, да бъдат подкрепени. Да, наистина, това трябва да бъде пътя, да подкрепим дохода, а не да се опитваме да минимизираме каквито да било плащания с изключение на някои. Ние смятаме, че банковата система може да бъде по-гъвкава и да осигури допълнителни мерки за облегчаване на някои наистина тежки ситуации, в които изпаднат семейства с ипотечни кредити и така нататък. От това в края кращата е предмет на банковата система. Смятам, че към нея беше казано вече, че има целеви мерки. Накрая, аз смятам, че ние ще направим необходимото през комитетите и групите по условия на труд, които са някакво десетки хиляди във всички предприятия и учреждения на България, заедно с работодателите, да внесем допълнително информация и не знам дали да кажа успокоение, тъй като не знам дали е нужно успокоение, нужно е реализъм. Хората да знаят повече около заразата, да знаят повече как да се пазят, а за съжаление, независимо от усилията, все още има доста голяма доза и неглижиране на самия проблем, от друга страна и незнание. Така че ние поемаме този ангажимент с колегите от подкрепа, там където можем, където и заедно с работодателите можем да го направим час по-скоро, наистина през тези комитети и групи по условия на труд в предприятията и учрежденията, да разясняваме риска, да дадем допълнително механизъм за закрила и там, където фирмите нямат подобни средства, както споменах вече, да настояваме да бъдат осигурени възмездно, естествено, фирмите си ги купят, дезинфектанти, маски, да бъдат осигурени не само в тези, които изброиха, за всички, които продължават да работят в реалния сектор и които трябва да осигуряват брутния продукт на България. Няколко закона ще бъдат променени, както стана ясно. Кодекса в социалната сфера имам предвид, кодекса на труда, кодекса в социалното осигуряване, кодекса за хората с увреждания и закона за социалното подпомагане.
има конкретни предложения в тази посока. До вечера всъщност ние ще дадем и наши допълнителни предложения в тази посока, министър Сачев. Благодаря. Като бърза рефлексия на анонсираното от господин Димитров, искам да ви уверя, че вече стартира в няколко производствени предприятия в България производство на защитни облекла. Отделно имаме доставени не само в резултат на сделката с Република Турция и с други държави защитни средства за тези, които са на терен, пряко в битката с коронавируса в лечебните заведения. Анонсирания вчера щаб логистичен под ръководството на главен комисар Николов разпределя по военному материалното и вещево доволство, така че то да достига бързо до всички, на които се следва. Отново анонсирам не че държавата няма ресурс да се справи, но има много български граждани, които искат да съдействат с собствени сили и средства. Има открита сметка за дарение към Министерството на здравеопазването и отделно към Българския червен кръст, ако някой иска да участва с дарения веществени. Направихме го като отговор на многобройните запитвания от страна на физически и юридически лица, които искаха да им посредничим и да им помогнем в реализацията на тяхното желание да помогнат в общото усилие за преодоляване на проблема, който стои пред нас. Може би сега е момента да дам думата на работодателите за тяхна рефлексия. Евгений Димитров, изпълнителен директор на КРИП. Евгений Иванов, заповядайте. Благодаря, господин министър. Аз ще говоря от името на Асоциацията на организациите на българските работодатели АОБР, чийто координационен председател за тази година е КРИП. Така че това, което ще чуете, е съгласувано с колегите, чието организации членуват в АОБР. Това са АИКБ, БСК и БТПП. Обикновено ние излизаме винаги с общ документ. В случая би трябвало да излеземе с общи мерки, но предвид кризисната ситуация и спешността на проблематиката, решихме бързо, тъй като това отнема много време, координацията, всеки да си подаде предложенията и вече заедно с държавата да отсяваме кое може, кое не може. Щастлив съм да кажа, че в общи линии стреляхме по подвижна цел, но една голяма част от нашите мерки вече е приета и се изпълнява, за което благодариме. Има нещо много важно, което трябва да се знае, че общото между нашите мерки, подавани по-отделно, е, че нито една от тях не е безвъзмездна. Няма принципа, няма да платим. Никой от нас не е поискал, подарете ни едно, две или три, или дайте ми правото да бъда недосегаем в тази или онази област. Исканията в една от групите проблеми беше за отлагане във времето, подаване на различни типове декларации, което си е административно много тежък процес. Беше прието, за което благодарим. Също така има една група, която ние вътрешно се наричаме кодекс на труда. Това е запазването през съществуващото законодателство, запазване на работните места и най-вече запазване на доходите на нашите работници и служители, на което беше отделено голямо внимание и виждаме, че и тук вече има резултат. Също така едно от исканията беше активизиране ролята на ББР, Българската банка за развитие, повишаване на капитала, така че тя да бъде адекватна на ситуацията, но пак повтарям, този ресурс също се плаща. Разсрочено, може би по-изгоден като ресурс, но в един момент той ще бъде върнат от бенефициентите. Това не са грантове. И тук е мястото да отбележа, че ако бяхме вече в ERM2, респективно еврозоната, можеше държавата да се къпе в пари, евтини пари, много пари от ЕЦБ. Та нека тия, които все още са против, да чуят какво сме пропуснали, какви пропуснати ползи регистрираме.
Така че молбата ми е това да стане част от, от големия диспут в тази насока. И накрая бих казал, че отделихме и голямо внимание в нашата позиция и на една индустрия, чието представители сте вие. Медиите за нас са не по-различна индустрия от другите, които представляваме. И трябва да кажа, че един от най-големите удари поемат медиите, чието представители сте вие. Така че сме поискали и облекчения, пак не подаръци. Облекчения, включая и, да кажем, една кампания, която може да бъде канализирана през вас, относно кризата, какво трябва да се прави и какво не трябва да се прави, важността на проблематиката, която да бъде финансирана с европейски средства. Благодаря ви. Аз ще искам да се извиня, обаче имам потвърдено участие в една от медиите, които са тук и след 10 минути ще трябва да излеза. Но тук представителите на другите организации са на линия и могат да отговарят на въпроси. Благодаря ви. Господин Горанов, може ли въпроси? Два-три въпроса, кратичко, тъй като да. Трябва да имаме време и да работим. И ние също да разберем. А вие сега работите? Я работим. Добър ден, Берновска, Радио К2. Господин Горанов, въпросът ми е към вас, но предполагам, че господин Караниколов, госпожа Ангелкова и Павел Димитров и Евгений Иванов и другите представители много добре ще разберат какво питам. Исторически известно е, че във всяка война оцеляват тези, които са с големите. Втората световна война започва да се произвеждат униформи, траверси, влакови композиции, каски и други такива. И тези оцеляват. Въпросът ми е следния. Как ще оцелеем ние, живите, от малкия и средния бизнес? Говоря ви не само като журналист, а и като собственик на малка медия. При положение, че вие замислите да финансирате 60% от работните заплати, не отворихте скоба, при случай на напускане, освобождаване, не отворихте скоба дали това ще го направите само на дружества, които са абсолютно изрядни към НАП, НОИ и собственици контрагенти. Защото господин Караниколов няма да му оборва, 80% от малкия и средния бизнес са в крехка ситуация. Оцеляват при различни обстоятелства, плащат уме, плащат, разсрочва се и така нататък. Това е първият въпрос. Трябва ли да бъдат изрядни към съответните институции, тези, които ще бъдат подкрепени 60% от заплатите? Второ, Българската банка за развитие ще отпуска кредити за какво? Например, има много от... Българската банка за развитие няма да отпуска кредити. Нека да не разтегнем... Добре, нека да ви попитам. Ще даде на банки да отпуснат средства, които... Не, няма да дава на банки да отпускат средства. Обясних го, но направих оговорката още когато го обяснявах, че е малко по-технологично и вероятно няма да може да бъде разбрано веднага. Повтарям. С увеличение на капитала в размер до 500 милиона лева, Българската банка за развитие ще развие две направления на... свързани с банковия сектор. Едното направление е издаване на портфейлни гаранции към търговските банки, което ще им даде възможност за малко по-голяма гъвкавост по отношение на своите клиенти. И втората мярка е свързана с отново с посредничеството на търговските банки, участие в капитала на дружества, които имат желание за това, което на практика означава с опцията за обратно изкупуване, без право на дивиденд, без намеса в управлението на тези дружества, което на практика означава безликвено кредитиране на част от тези компании с, разбира се, пак повтарям, условието за обратно изкупуване. Може ли само контратезата да ви попитам на това? В такъв случай, онези, които имат повече мазнинки, това са пак големите, ще могат да разчитат на портфейлна гаранция от Българска банка за развитие не, и ще оцелеят. Не е това. Не работи така. Не, един малък среден бизнес, господин Караниколов ще му подкрепи, който няма какво да предложи то обезпечение. Какво ще получи? Ще трябва да минете 52-та изпита, които аз съм минал, за да стана финансов министър, имайки икономическо образование, за да разберете. Не работи така. Портфейлната гаранция от страна на ББР се разпростира върху всички клиенти на търговските банки.
в зависимост от тяхното състояние. Не искам да навлизам в технология. Всяка банка иска обезпечение, господин госпожо Беновска, не, не знам дали ще ми стигне и колко време ще ми трябва да ви обясня. Ще трябва да минем през темата за провизии, за капиталова адекватност, за падежиране и куп други въпроси, които, моля ви, оставете това на търговските банки. Анонсът от страна на държавата е, че ще издаваме портфелни гаранции от страна на ББР към търговските банки, което ще им даде възможност да проявява. Да, хайде да си направим социален експеримент. Радио КАТ ВЕ ще поиска издаване на портфелна гаранция, без да има обезпечение. Радио КАТ ВЕ не може да получи никаква портфелна гаранция, защото портфелните гаранции ще се издават към търговските банки, за да се даде възможност на търговските банки да проявят гъвкавост спрямо клиентите си. Нека не превръщаме днешната презентация от страна на правителството и бизнеса за мерките, които сме обсъдили, в една конкретна тема, която очевидно е малко по-специфична. Ще повторя за десети път за целите на колегите от медиите, които искат да цитират моите думи, а не вашите разсъждения. Българската банка за развитие чрез увеличение на капитала ще има възможност да предоставя портфелни гаранции към търговските банки, което ще им даде възможност за по-голяма гъвкавост по отношение на техните клиенти в периода на кризата. Господин Горанов, въпрос към вас и към господин Димитров. Има ли вече някаква статистика колко хора са home office и евентуално дали има съкратени служители? Все още няма пряка и директна статистика за последните буквално 3 или 5 дни. Знаете, че заповедта за ограничение на дейността на търговските обекти беше от миналия петък. Все още няма статистика колко хора са загубили работата си като пряко последствие от мерките, наложени от правителството. За мен обективна подобна статистика ще има в средата на следващия месец. А аз се надявам тя да е благоприятна на фона на мерките, които предприемаме. Аз също да потвърдя, че няма данни никъде всъщност към настоящия момент. По косвени източници сме да твърдя, че една немалка част от бизнесите, които са базирани в София и свързани с услуги, тези, които особено са в онлайн режим, са масово в хоум офис режим. Имаме там някакви лични преки наблюдения. Що касае административните организации и бизнеси, смятам, че масово също минават в тази посока. Всички, които могат да минат, съм убеден, че и от администрацията вече са в режим на дистанционно или ще минат през тази седмица на подобна работа. Доколкото знам, в някои предприятия част от администрацията също е в режим на вече на дистанционен режим, т.е. вкъщи, там, който може, естествено. Надежни данни никой няма, но до края на седмица се опитаме ние да съберем някакви данни по нашите примери. Благодаря. Близо час говорим вече. Благодаря ви на всички за това, че ни помагате да обясним на хората какви мерки предприемаме съвместно с синдикатите и работодателските организации.